They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Ever After High е зима. И учениците прекарват деня, наслаждавайки се на снега и леда. Танците на лед са начина на Ашлин да се наслади на красотата на сезона. Но тя още не знае, че този парад на красотата ще се окаже опасен. Извинявай, снежно зайче. Видя ли това, Дукеске? Далеч под моето ниво. Това е идеален, спокоен момент, който да уловим за годишника на Ever After. Признавам, наистина е идеален, ако си скучен. Някой да ме предизвика! Не знам, Холи. Ами ако падна лошо, не съм го правила. Давай смело, Попи! Запомни, ако се предадеш на страха, страхът печели. Значи, и избирам от сега нататък да бъда безстрашна! И играта започва, Попи О'Хейр! Всичко, което ти можеш, е много по-лошо от моето! О, не! Попи! Добре, Попи! Ти печелиш! Ако се предадеш на страха, страхът печели. Тогава избирам да не се страхувам. Пази се, Ашлин! Попи, победи ме честно. Просто късметът на начинаещия. Мисля, че всички споделихме късмета днес. Ето това е един идеален момент за годишника ни. Напълно съм съгласна.